Здравейте, приятели! Честито Рождество Христово! Днес на този празник се бях замислила по принцип как мина тази година и особено от към крафтърство, от към шаблони, от към картички. И се замислих кои шаблони използвам най-често, кои са ми любими. Наскоро едно момиче беше задал такъв въпрос. И в момента просто се загледах в моите най-любими шаблони. За последната една година се запознах с страхотни хора, които сбъднаха една моя мечта. Да има шаблони на български език. Те правят и други шаблончета, обаче моята слабост са шаблончета с надписи. Подредила съм ги така. Това са всичките шаблони, които... Това е. При мен всичко пада. Това са всичките техни шаблони, които са направили. Имам много любими. Имам шаблони, които не използвам чак толкова често, но си ги обичам и никога не бих се разделила с тях. Сега ще ви покажа един по един. Има шаблони, които са направени преди една година и повече. Има и шаблони, които са съвсем преснички. Даже още не съм ги изпробвала, като тези тук. Така. Сега почвам от най-голямите. Това е рокличката им, която може да стане като двойна прегъвка за покана, за детска картичка. Ще вървим най-много покрай балбите, според мен. Пък и покана за детско парти. Момичешко става супер. Аз я харесвам много заради размера. Така. Този е страхотен, защото си има дупчица, с който да минава пандълка. Това са от тези сгъващица, където са за покани. Но пък може да стане като елемент на някоя картичка. Сетината е ужасно усещам. Така. Като размери, само да видя къде ми беше линейката. Значи като размери, ето, на 14 дължина. Показвала съм как сгъвам поканите. Много хубав шаблон. Усещам, че говоря много бавно, затова сега почваме по-навързо. Това е надписа, мисля, че беше първи надпис, който направиха. Несполучлив, разбира, защото е обърнат. Но нищо. Тази година ще очакваме много по-хубави надписи. За Свети Валентин, за Великден, за 8 марта. Мисля да наблегнат, сега им го казвам, да наблегнат на обичам те. Да имам най-готините шрифтове, които могат да се направят. Аз си режих с него флам и го обръщах. Беше супер. Нещото, което питах защо. Ето тези буквички. Те са супер манички. И сантиметърче. Ето, сантиметърче. И питах защо правят тези букви. Те са ситни, нали? Тогава обаче ми казаха, че всичките тези надписи, които са правени, другите, Светокръщене, честит празник, те всичките са с еднаква големина на тези. Иначе, ако искаме да добавим нещо, име или, примерно, пожелание, честит празник, примерно, принцесо. Може да нарежем от тук буквичките и да си го добавим и да е с еднакъв шрифт. Аз мисля, че няма да ги ползвам въобще, обаче се оказа, че ги разпуквам просто. Особено това в коледните стопки влизаше супер, защото от всичките други надписи, които имам, а те са огромни на другите марки, които имам буквички. Ето вижте, каква е разлика. А тези пак са малки. Представете си на крафта имам буквите. Ето, вижте за каква разлика става въпрос. Така че са много приложими. Неочаквано приложими. Така, ето пак всичко разбутах, успях. Маша. Това е първи шаблон. Значи, като разбрах, че някой прави в България шаблони, 3 дни не знам къде се намирам от щастие. Просто всичките разбраваха, хора правят вече български шаблони, това е гати кефа. И всички ме гледаха на такова странно. Добре, ага.
Ма няма такъв кеф. Маша е трудно за сглобяване. Иначе е страхотна. Така изглежда супер грозно на шаблон. Обаче като я сглобиш, може би сте виждали мои картички. Става много яко. Сега виждам, че нямам памет в телефон, така че продължавам малко по-бързо, за да ми стигне. Както казваме, че има още много малко минутки. Това цвете. Трудно го използвам. Защо ли? Защото не знам, защото аз не обичам да ползвам много цветя. Но той си е страхотно. Аз съм го ползвала от флам, пак върху дървените буквички, които правя. Хубаво е цветето. На момичета, които правят уникални неща с него. Така, това остана тук. Ето малко пак, като тръгнахме с цветя. Так му ги бях подредила и какво размотах всичко, така и не разбрах. Значи, ето тъй като излезнаха цветята, ето тази серия цялата. Си казах, вау, кое е най-хубаво, не знам. Обаче не се оказа, че най-обичам, ето това, най-обичам. Умотвам се на камерата. Ето това най-много обичам, защото като го направиш от флам пак или много няколко слоя картон, става много сладко рошево цветенце. Така, махаме едни по едни, да не пречат. Така, опс. Ма нищо не виждам през тая камера, просто така. Ето. И това много е готино. Пак с дупчици. Голямо съкровище за момичета, които правят цветя. Другото любимо ми е това, защото то като режеш, ти оставя такива едни лентички. Не дупчици, а лентички по самата повърхност, като срещчета. Много хубави. Таки интересно, харесва ми. Тези почти не съм ги използвала. Нищо, че са много красиви. Е така, като правя някакви пак дървени буквички, като не знам какво да сложа, слагам по едно цветенце и стои много добре, защото като се прави за момиче, по-друго, ако не цвете да сложиш. Това са два комплекта, не се обърквайте. Само че аз не ги различавам кой от кой комплект е, майче се е така, ако не се бъркам. Да. Много сладки нежни цветенцата, които режат много добре. Така, какво остана сега? Зайо. Номер 1. Е, това нещо е уникално. Някой се пофали в чужбина, че е видяла нещо. Е такова на шаблон. Не. Зайо, може да го цветявате, може да го наслагвате. Отгоре има си балонче, папионка или пандълка, не знам какво е. Наскоро правих ревю. Знаете го всичките. Така. Бебето. Бебето не се хареса, може би, заради пръстчето, обаче пък аз много не обръщам внимание на тези пръсти. Мисля, какво? Че са 4, нали? Не 5. Дама, звездичките са много сладки. Много. Подобно на едно друго бебе. Аз си го харесвам, защото малко е разнообразие от другото бебе, защото постоянно едно и също слагам и ми писва. Листенцата новите. Ще покажа картичка след малко. Какво правих онзи ден с тези листенцата. Не бях обърнала внимание и като ги изрязах и всичките сега показвам. Вижте колко яко стои. Много хубави. Харесва ми, режат много добре. Така. Какво си има тук? Мацка стриптизьорка. За какво може да използвам? И за мъжки картички. То е ясно, че не е за женски. За моминско парти, не знам, може би за моминско парти. Аз си мислех нещо като булка, да се нагласи така, нали, с рокля. Има вариант. Трябва да си поиграя. Онзи ден бяха качили картичка с нея и много ми харесва. Много. Какво бяха направили. Представям си една кола, примерно на секунда. Направям стампер с колата. Значи, ако решите да ви правя други ревюта, казвате на каква тематика, цветя, примерно, или нещо друго. Чакайте да не гледам през телефона, че не откривам тая кола. Не, аз не откривам. Както винаги. Може пък вече да я нямам. Че пък толкова. Аз вече не помня кои шаблони има. Ето я. Ето, вижте колко страхотно стои. Ето до тая кола. Супер, нали? Така. Не, че ми приключва времето.
ето тези, не знам как е името, сладки са. Те се режат и секунда, само да изрежа едно и да покажа. Така. Ето, изрязах едно. И то просто си се... Опс. Примерно наобратно, това е положението. Ето. Може да залепите някакво такче отзад. Интересни са, различни са. Така, прибираме и него. И сега щастието за мене. Надписите. Значи първо коледната, за да има малко някакво. Веселата Коледа. Изпитвах лека трудност. Ето така точно да изрядам. По-дебел картон обаче. И други мичета бяха забелязали. Но много сладурско с панделка. Добре. Къде ми е веселата Коледа? Другата, да, ето я. Ето това. Много се ползва също. Хубаво е. Но най-новата весела Коледа ми е любима. Аз много я използвах тези дни. Много ми харесва. Викам вече кога ще я използвам, нали? Това времето мина. Обаче последните неща си ги правих всичките с нея. Значи, ако нещо искате да ви изрежа, пишете в коментар отдолу и ще го направя. Честита нова година. Единственото, което не ми харесва в този надпис, първо е две неща, да не ми харесват. Не си отива честове с веселите Коледи, а много често ги използвах заедно. Другото нещо, че самия шаблон е много по-дълъг от другите шаблонето. И някак си режеш едни лентички, за да няма загуба на хартия. Ще е хубаво едно под друго да е. Много приложимо. Явно така е трябвало да го правят, не знам. Така. И сега вече. Какво имаме? Аз вече не знам какво имах от тези надписи, защото постоянно си втълпявам, че имам примерно имен ден, а то всъщност няма имен ден и най-накрая те го направиха. Имам си албум. Ето. Най-хубавия надпис, който не че е най-хубав, обаче най-много мръмках за него. Честита сватба. Правя доста сватбени картички и ми е нужен такъв надпис. Страхотно стои. Опс, имам още 2-3 минутки. Така. Значи, те направиха един път, ето така, честито. След него, значи той се комбинира само честито, то може, нали, да е само честито за сватба. Честито кръщане, честито завършване. Имаме дипломиране. Оказва, че паметта ми беше свършила и прекъснах клипчето. Нищо, изтрих някакви стари неща и сега. Значи, къде пак продължа честито. Имаме след него кръщане, честито завършване, честито дипломиране. Опс, така. Честито бебе. Много приложимо е така и в смисъл можеш да си комбинираш. Така го бяха измислили. Добре. Честито свето кръщение. Мисля, че това бяха тези, които се комбинираха. Това е с цел да не се разкъпява един шаблон, примерно, и да купуваш един път този, след това един друг път този и така. Хубаво бях измислили. Честит празник. Този шаблон винаги го забравям, че имам. И това е така, като ровя в моите българските шаблончета и го откривам. Ползвам съм го. Честит юбилей. Много приложимо. Аз често правя картички за юбилей, защото хората, ако не е юбилей, може да не подарят. Обаче, когато е юбилей, правил съм 50 и 60 годишнина, за 30 годишнина. Ползва се този шаблон много. Така. Най-новото шаблонче. Честит имен ден. Много му се радвам. Ето сега почват именните дни. Имах нужда. Аз бях убедена даже, че имам такъв шаблон. Постоянно го търсих. Примерно като си говоря с някой по телефона. И викам, изгубила съм си честит имен ден. Майче вика, няма такъв шаблон. Така. Поканата. Перфектната покана. Според мен. Много си я харесвам. Мисля, че и вие. Виждам я на много картички. Честит рожден ден. Нямам по-приложим шаблон от този, нали? Постоянно се ползва. Харесвам си го. Надявам се да измислите други шрифтове. И другият най-нов шаблон. Бебешки съкровища. От кога се молихме за такова чудо? Доживяхме да го има. Бебешки съкровища с
пъпче, зъбче и косичка. Значи, аз ползвам, примерно, като правя бебешки съкровища, ползвам 4 кутии такива, нали? И съответно си искам кръстче или друго да пише. Ето тогава може от тези бълки, извинявам се за шума, знае колко е дразнещо, казвали сме го, аз постоянно стрескам шаблон. И ето вече тогава тук можете да извадите друго, примерно, и си го напишете. Буфичка по буфичка. Много досадно, много са манички, обаче няма начин. Приложимо. Така. Другото, което искам да кажа. Значи, мисля, че трябва да казваме или нещо като анкета да направим, кой какви шаблони да дава идеи, защото това е трудно нещо и да го измислиш. Аз се надявам да има повече такива надписчета. Аз както ги има, с друго не ползвам. Аз много редко принтя вече не ползвам почти печати. Много ми е удобно, много ми е красиво, чистичко с тях върху картичката. Пък и не греша, то с печата, нали, мога да сгреша, докато с това режа го един път и го слагам. Благодаря ви, очаквам коментари под клипчето. Ако искате още ревюта, примерно на каквито да е други шаблончета, които знаете, че ползвам, ще ви направя, стига да се все още в мен. Чао, обичам ви!